Специален кът във фоайето на природо-математическа гимназия Гео Милев в Стара Загора. Те е обособен по идея на учениците от 11 Г. Тяхната кампания е «Вземи книга, остави книга». Децата решиха, че време е всички да започнат да четат. Защото само интернет не е достатъчен. Друго е, когато вземеш в ръцете една книга, друго е от интернет да четеш. Затова именно поеха инициатива да оставят книги, които могат да се вземат, да се прочитат и след това да се върнат. Това е в фоайето на гимназията и е във връзка с седмицата на книгата. Според преподавателят Станка Стойчева, подобна инициатива е добре дошла, тъй като в света на модерните и нови технологии често книгите остават в ъгъла. Каква е точно идеята и защо трябва да има такова местенце? Защото когато децата имат пряк досег с книгата, когато тя е активна част от средата, в която живеят, тя може да стане и става ценно за тях. Те трябва да имат досег до нея, трябва да я виждат, да я пипат, да ги вземат книгата и да ги разлистят, понеже забелязваме, че книгата все по-рядко присъства в нашата среда, за обикаляща среда. Дори сме си говорили, че в домовете интериора някак си се изменя така, че големите библиотеки вече ги няма. Знаете, че те ползват много интерактивна технология, четат от екраните на телефоните си, на таблетите, когато дори съм им поставила задачи някакви за подготовка, те използват тези методи. Книгата сякаш изчезва, а ние искаме да я върнем. Правили сме дискусии, например, на тема «Мишката изяде книгишката». Общо взето тази тема е актуална за нас. Сега специално 11 Г клас и малко с моя инициатива и те самите решиха да направят такъв кът, в който човек да вземе книга, учениците, нали, да вземат книга, да оставят книга, да имат пряк досег до книгите. Специалният книжен кът е от днес и затова по рафтовете му има място за нови попълнения. Инициаторите са обнадеждени, че той ще провокира към четене. Ами да, ние сме инициаторите на цялата идея. Всичко се зароди един ден в час на класа, когато обсъждахме какво може да направи нашия клас за училището. И по случай 23 април, което е деня на четенето, решихме да направим това табу, този кът за книги, която всеки може да донесе, както ние сме донесли, и съответно да вземе, да прочете. И по този начин искаме да направим връзка между малките и големите, да има обмяна на книги, да се стимулира за децата четенето, да имат интерес към книгите, защото книгата е прозореца към света. Ти каква книга донесе? Ами аз лично донесох книги като Старогръцки митове и легенди, Декамерон, Дон Кихот, Изворът на Белоногата и мисля, че това са. А как сега децата да бъдат провокирани да четат повече според теб? Самият начин, по който е изготвен къта, смисъл, таблото с интересните цитати, цветната декорация отзад, стимулира децата и привлича тяхното внимание, което е нашата основна цел. Всъщност, да направим четенето интересно, забавно и да ги провокираме да се интересуват малко повече от това, защото в днешно време ние сме съсредоточени повече в новите технологии, но искаме да обърнем внимание и на това, което е важно. Доста мероприятия са предвидени в училището в рамките на седмицата, посветена на книгата. Учениците вече са чели откъси от любими книги на български, английски и немски. Стартирала е и инициатива да бъдат дарени книги с различно съдържание за училищната библиотека.